Това е моето първо YouTube видео. Това ще бъде цяло влог от няколко дена, тъй като ще ходим на друго място и там ще празнуваме рождения ден на моята баба. А пък тръгваме в петък, а днес сме сряда. Така че влогът ще бъде поне от сряда до неделя. Така че мисля, че е достатъчно. В момента часът е някъде 12 наближава, може би 11:50. И сега аз слизам да закусвам, аз ще изпаря закуската и след това ще ходя в едно момиче. Там може би ще чета после, ще тренирам и такива неща. Като цяло ще бъде много интересен ден. А пък и днес също ще тръгваме към града. Така че да, сега слизам, за да ви покажа моята закуска. Станах преди около час и половина, затова вече съм се супер налекувал и от сутринта нямам какво да ви показвам, така че в момента сте в хладилника, но може би ще закусвам нещо солено, така като гледам. И да, вчера празнувах рождения ден на майка ми, има останали плодове, така че ще ям от тях. Добре, вече е решено, значи закуската ми ще бъде тези плодове с кисело мляко. Няма да се виждам, но трябва ни купичка. Трябват ни плодовете. Ето така ще изсипя половината, може би. Следващото. Така, а тези ще ги сипят всичките, защото така ще става маничко. Сега ще си добавя, може би, маничко мед и ще си ги изям и след това тръгвам към моята приятелка. И като цяло към момчето. Сега съм в приятелката ми, обаче след малко трябва да идем до нас, за да взема книгата си, защото ще четем и ще ви снимам. Преди малко бяхме до вкъщи, сега пак сме в моята приятелка. И аз ще чета тази книга, която е Моето семейство и други животни, защото на мен ми остават точно 50 страници, докато я свърша. Ето ги колко са. И ще се опитам нея да я свърша. Дали ще успея, не знам. И след това ще чета Христоматията. А пък аз като свърша с четенето или като направим някаква почивка, пак ще ви снимам и ще ви кажа какво ще правя. Хора, аз много се прибрах тук вкъщи, защото трябва да обядвам. Не се чудете, що съм дал какав. Просто реши да завали. И да. Сега ще обядвам. След това ще чета още. И след като чета, пак ще отида в приятелката ми. Така, хора, сега излязох. Бягаме. И аз в момента съм с нейн пулвер, защото аз тук нямам къси дрехи. Дълги дрехи. Взехме си... Да, и с думички съм нейно. Взехме си такива пастички. И сега ще се разхождаме. Така че, ако правим нещо друго, ще се включам. При малко се пребрахме. Така, хора, вече е някъде 8 часа. Аз направо ще ви се влогна от утре, така че очаквайте. Хора, добро утро. Преди малко видяхте как вървя, тъй като се прибирам. Защото бях на тренировка. Не успях да ви снимам от сутринта. Но да, сега ще ви снимам. Трябва да си правим багаж и да уча. Тук казвам как с баба излязохме, за да върнем до кука. И след това тръгваме. Тук вече сме в колата, пътуваме към баба. И ще се отбиям до един магазин, защото си взех ето тази маша за къдрене, мисля, че така се казва. И след това решихме да спрем до Макдоналдс. И ето ме и мен с останалата ми фанта. И сега продължаваме от баба. Хора, сега пристигнахме при баба и
както ви казах, ще правя прически утре и ще ви покажа целият процес, в колко съм станала и така нататък. Така че, може би сега, следващия кадър ще бъде как вече си лягам да спа. Но може и да е както вечерям, но както е. Продължаваме с видеото. Понеже видяхте, че съм си взела днес ето такава... Не помня името. Като цяло да се правите кадрави, сега ще ви покажа. Ето тук ще ви подпра. За да ви покажа резултата. Държа, защото още е топла, а не успях да я подпра. Ето. Значи, сега ще ви кажа и марката. По принцип съм сигурна, че утре ще изглеждат по-добре кадриците. Но да. Защото в момента аз съм и без това скъдрала коса, но утре ще ви покажа всичко на баба ми, на майка ми, на всички. Ще ви покажа и какви плитки ще правя днеска на моята майка. Значи, фирмата е Ровента. Ето, сега ще ви покажа. Ето на Ровента. Би трябвало вече да е добро утро, хора, че затикам 8:30. Аз станах към 6. И сега ще закусваме. Правя прическа на мама, ни хареса, не съм не снимала. Сега ще правя още една прическа и след това ще кадря баба ми и мен. Така че, айде! Така, хора. Ето я прическата как стана. Сега малко ще си сложа пяна и ще покажа. Така. Мисля, че се получи много добре. Не знам. Според мен се получи доста добре. Направих едни плитки. И сега ще ви ги покажа. Не знам колко е часа честно. И се изгорих също. Не мога да ви покажа. Сега по принцип е тук и е тук са. Изгорих. И сега ето тук. Буквално. Сега ще ви покажа. Ще ви покажа прическата другата, която направих и ще ви покажа изгоряното. Сега, следващото нещо, което ще ви покажа е самото тържа. Вижте кучето. Сега ще ви покажа нещо. Вижте какво има тук. Вижте, тази буквално е огромна циква. След малко може би ще вали. Там изглежда. Още, че юбилеят започва след... Не знам колко, след час и нещо. Вижте го. Цезар! Цезар! Вижте го колко го е страх. Личкото. Да, хора. Сега ще ви покажа. Аз ви показах нагледно сега всичко масите. Но да, сега отново ще ви покажа. Капнаме. Ето. И сега ще ви покажа още едно много яко нещо. Ще ви покажа моята собствена кокошка. Да, аз притежавам кокошка. Аутфитчик. Не знам колко се е взяло. Ето ги! Те са само сиви, но аз се различавам по това. Тъй като тя просто не бяга от мен. Да.
Мисля, че е тази. Да, и тия. Казва се синелчка. Ау, вижте колко е сладко. Да, това е синелчка. Това е някоя друга кокошка, която е страхлива. И това е някоя трета кокошка, която е още по-страхлива. Вижте. Буквално синелчка постоянно идва при мен, защото явно ме обича. Смятам, че буквално те са еднакви. Те са колко? 4. Сега ще проверя за яйци. Окей, няма. Но да, те са 4. И само синелчка остава. Като ей тя. Това е тя ли? Май да. Да, това е тя. И е много сладка. Аз мога и да я дигна. Но сега съм само с момент. В момента съм само... Видеото ще се спре. В момента съм само с една ръка. Няма как да горе в моята стая. За да ви покажа моят аутфит за събитието, който не е нещо, кой знае какво. Смятам, че все пак си добър. Сега ще се кача горе, за да ви покажа баба ми как се е направила и за да си облека. Ето и роклята, която е супер. Сега ще ви покажа чанчичката. Ето я. И горещото, което ще ми трябва, защото започна да става хладно. И аз съм тъжна от този факт. Ето го. Сега ще... и също ето ми го парфюмът, ако някой се чуди. Ето го. Ще се напръскам. Така, ето ги нашите облекла. Пак ще да сложа ей тук, да видите аутфита. Аутфитчик. И сега направо ще ви снимам от всичко, да, от парчето. Така че... Здравейте, приятели! Е това прекрасно огъня, което го изпекох за около 3,5-4 часа на фурна. Коя е страхотната? Обожавам агне. И така, да. И вкусно ми е много вкусно. И нямам търпение да почнем да ядем. Защото това агне е невероятно. Сега ще го покажем. Вече да го виждате е там вътре. И да. Така в момента приготвяме салатката за 70-я юбилей на баба Милка, който е печен пипер, печен патладжан и розови домати. Така хора, сега аз трябва да съм самет и ще ви го покажа като тайна камера. Какво се случва на момент.
Браво! Аз дойдох тук при кучето, което умаля се от За малко дойдох до вътре, за да ви снимам, защото просто навънка всички говорят. Преди малко баба отвори нашия подарък, който е от нас, който е от нас. Много се зарадва. И да, не се сетих да ви снимам, защото не знам защо. Но да, много се зарадва на подаръка. Ще ви покажа също днес. Ще ходим до приятели на мама и тати. Там също мисля, че ще ви снимам. Не съм сигурна дали ще успея. И да. Сега продължаваме с влогът от рождения ден на баба. И след малко може да видите и тортата. Мили приятели, пълна приключи. Сега ще преминем към миене на чиниите. Това е от мен. Хора, виждате ми в момента как изглеждам. И партията свърши, както каза баща ми. Преминаваме към минут на чини. А аз трябва да се оправя, защото след малко трябва да ходим към техни познати. И след това ще видите какво ще правим. Ще ставим ви го като изненада, така че така направо ще се облика за дрехите ми. Сега тръгваме към приятелите на мама и тати. Здравейте! Сега съм тук малко по-начихо и мога да ви кажа, ако не сте чули. Да, плитките им са просто отвратителни. Ще си го правим в колата. Но както ви казах, сега отиваме към приятелите мама и тати. И също така, ще да казвам, не знам. Ще покажа след това какво ще правим. След това ще ходим до София. И така. Между другото, кокошките. Ще се много хора са стигнали до тази част на видеото. Ако сте стигнали, може да ме последвате, да се абонирате. И искам да коментирате сега под видеото в колко часа гледате това видео. И сега преминаваме към пътя. Знам, че ви... Знам, че ви обещах. Се върна направо от колата, но искам да ви покажа, че си поправих леко. Мисля, не са най-хубавите, даже тук много рано го вързах, но да. Поправих си плитките, за да може да не стърчат така и да може така да ги правя. Но сега вече обещавам, отиваме на път. Най-вероятно няма да мога да снимам много, тъй като тръгваме. И ако нещо се говори в колата, няма как да ви снимам. А и ако ви снимам, то ще бъде без звук. Така че може да ви снимам. Ние вече тръгваме. Така че... Хайде. На 20. Сега сме на гости. Да ви снимам много бързо. Така че